Днес ще разберете, ще избухне ли наистина скоро една от най-близките ни гигантски звезди и как астрономите са наблюдавали за пръв път образуването на Луна около екзопланета. Бетелгейзе е червен свръхгигант с маса между 16 и 20 пъти тази на Слънцето и една от най-ярките звезди, видими с просто око. Толкова голяма, че ако я сложим в центъра на нашата Слънчева система, тя би се простирала отвъд орбитата на Юпитер. Бетелгейзе е част от съзвездието Орион и десетата най-ярка звезда в небето. Но това е само във видимия спектър. В спектъра на близките инфрачервени лъчи тя е най-ярката звезда на небосклона. За разлика от подобните на нашата Слънце звезди, които живеят по няколко милиарда години, по-големите звезди горят много по-интензивно и съответно живеят значително по-кратко. Възрастта на Бетелгейзе е под 10 милиона години, но вече не й остава още много. Като астрономите оценяват, че ще завърши живота си с мощна експлозия, известна като свръхнова. В края на октомври 2019 година се е наблюдавало значително понижаване в блясъка на звездата. Бетелгейзе често променя своята яркост заради промени в размера и температурата си, но този път ставало дума за нещо доста по-необичайно. До средата на февруари 2020 година намалението е достигнало почти 2/3 от първоначалната яркост. Това накара множество професионални и любители астрономи да следят с притаен дъх Бетелгейзе, а в медиите се разпространиха информации, че затъмнението е признак на очаквана скоро експлозия. До момента са наблюдавани само няколко такива свръхнови в нашата галактика, но никога толкова близо. Очаква се такава свръхнова да е толкова ярка, че да е един от най-ясно видимите обекти в нощното небе в продължение на седмици, а в кулминацията си да може да се наблюдава дори през деня. Прогнозите за очаквано подобно космическо зрелище логично изостриха вниманието на цялата астрономическа общност. Но в края на февруари 2020 година Бетелгейзе постепенно започна да възвръща обичайната си яркост, с което само задълбочи мистерията около своята съдба, като остави астрономите силно озадачени с доста различни теории за това какво точно се е случило в съзвездието Орион на стотици светлинни години от нас. За да разгадаят загадката, учените са използвали един от инструментите на VLT телескопът в Чили, наречен Sphere. Този инструмент осигурява много мощно приближение с високо ниво на детайл, като основната му цел по принцип е анализирането на екзопланети, но очевидно може да бъде използван и за други цели. Екипът от учени са събрали данни за активността и яркостта на Бетелгейзе в началото на 2020 година, точно преди пандемията да затвори целият телескоп. В месеците след това те са изтествали над 14 000 различни сценарии, които са вкарани в общ модел. Резултатите от техния анализ според тях разкрива мистерията какво точно се е случило. Около година преди голямото затъмнение на Бетелгейзе е имало голямо изригване. Буквално си представете, звездата изкихала огромно количество гореща материя в космоса, основно под формата на газове, водород и някои други атоми. Едновременно с това по повърхността на Бетелгейзе се е формирала голяма по-хладна зона. Тази по-хладна зона е дала възможност на горещия материал, изригнал при предишното изригване, да се охлади и кондензира. При това се е формирал плътен облак от прах, който е обвил като вуал около 1/4 от повърхността на звездата, блокирайки светлината, идваща от нея към Земята. Та на въпроса ще гръмне ли Бетелгейзе, отговорът е да. Но едва ли има някой, който би могъл да предскаже точно кога. Може да се случи практически по всяко време между днес и след 100 000 години. Така че вероятно ще трябва да почакаме, за да наблюдаваме подобно космическо зрелище. В друго изследване пък астрономи са заснели за пръв път образуването на Луна около планета извън Слънчевата система. Става дума за планетата PDS-70C,
която е от групата на газовите гиганти, като Юпитер, и една от общо двете известни до момента екзопланети, които не са завършили напълно образуването си. С помощта на телескопа АЛМА в пустинята Атакама, учените са потвърдили наличието на лунообразуващ диск с материя, който орбитира около планетата. Според получените данни, в него има достатъчно материал за образуване на поне три луни, но се очаква процеса да отнеме милиони години. Така че е малко вероятно да успеем да наблюдаваме и това космическо събитие изцяло. Уви, изглежда всичко в космоса се случва във времеви измерения доста отвъд продължителността на един човешки живот. Повече за образуването на Слънцето, планетите и други обекти в нашата Слънчева система, както и как протича този процес около други звезди, си говорихме на нашето събитие за звездите и хората на 3 август. Събитието се проведе съвместно с Института по астрономия, с Национална астрономическа обсерватория Рожен и беше част от честването на 40-та годишнина от построяването на обсерваторията. Ако сте го пропуснали, може да прегледате записа в нашия канал в YouTube. Всички линкове за нещата, които говорихме, включително и този към това клипче, може да намерите в описанието. Ако темите за астрономия и космос са ви интересни, пробвайте последния епизод на нашия подкаст Ratio Weekly. В него, освен за Бетелгейзе и луни около екзопланети, си говорихме и за това как можем да видим светлината, идваща от обратната страна на супермасивна черна дупка, кой и как си направи селфи на Марс и откъде би била една от най-прекрасните гледки към Земята и космоса според SpaceX. Ако харесвате това, което правим, не забравяйте, че може да ни подкрепите, като станете наш патрон на patreon.com/ratio или да ни подкрепите по друг начин на ratio.bk/support. Следете също нашите дейности в социалните мрежи и се абонирайте за този канал. Бъдете с нас и следващия път за още любопитни научни новини. До скоро!